Какво означава, че сваляш бързо и качваш бързо в смисъла на твоето тяло? Ще споделя в днешното видео. Преди това искам да определим обаче какво означава бързо или бавно. Всъщност за абсолютно всеки човек има различно темпо на сваляне на килограми. И за някой това може да е с 1 кг средно на месец, за друг човек, тръгващ от друга изходна позиция, при някой може да тръгва от 80 кг, едно е нормалното темпо за сваляне, а друго е човек, който е над 100 кг, друго е темпото за сваляне в рамките на месеца, така че всеки човек, в зависимост от целта, която има и от изходната позиция, която тръгва по-скоро дори, се определя темпото на сваляне, кое е нормално и оттам кое е бързо или кое е бавно. Ако ти имаш такъв човек, с който да обсъдиш какво точно, как за теб, кое е нормалното темпо, добре ли се движиш, не се ли движиш добре, просто го обсъди с него или с нея и вземете решение дали се движиш добре или искаш нещо да коригираш. Ако обаче нямаш такъв човек, с който работиш, нямаш си личен треньор и имаш нужда да се обърнеш към някого, просто пиши ми, ще се радвам да ти бъда полезна, да разкажем малко повече в тази посока какво можеш да постигнеш, ти да ми разподелиш за себе си и да видим заедно как ще вървим този път. Какво означава, когато сваляш бързо килограми? Бързото сваляне на килограми е свързано с разрушаване на мускулна маса. Щом сваляш бързо и ти го знаеш, че сваляш бързо, това означава, че рушиш мускулна маса, защото мазнините са тежки. И когато бързо се стигне до някакви резултати, означава, че ги разрушаваш и оттам нататък се забавя, обаче това ще води до забавяне на метаболизма. Защо след това качваш бързо? Именно поради тази причина. Защото когато вече се е забавил метаболизма, когато си разрушил мускулната маса, тръгвайки в обратната посока да възстановяваш хранене, защото най-вероятно е било с гладуване или силно ограничение постигането на този резултат, тръгвайки да възстановяваш храненето, ще качваш дори може и с малко по-големи темпове, защото тук ще започнеш да задържаш и вода, но ще започнеш да задържаш и мазнини, които в този аспект, когато са бързо свалени преди това, ще бъде темпото много бързо на накачване. Така че, ако искаш да не се получава това нещо и при следващата диета, която спазиш, да се получи пак същото нещо, просто ми пиши, ще се радвам да ти бъда полезна и да подредим твоето хранене в зависимост от целите, които имаш и да постигнеш трайни резултати. До скоро!